Боли ме коремът. Доктор Филип е на път. Слушалка, бинтове, термометър. Ето с какво е пълна чантата на всеки лекар. И всичко от естествени и безопасни материали. Благодаря ви, докторе. А сега е време за нова прическа и грим. С четка, огледалце и червило гримьорът влиза в действие. И така лесно и забавно малките ръчички създават големи шедьоври, докато научават полезни факти за всяка професия. Леле, стъла се щупи. Май имаме нужда от някой сръчко. Ето ме, строителят е на линия. С чук, отвертка и болтове строителният екип се справя с проблема за 0 време. А твоето дете какво иска да стане като порасне? Доктор, фризьор, строител или може би готвач? Ролевите игри са изключително подходящи за деца над 3 години. Те са не само забавни, но и развиват логическото мислене, въображението, речника на децата и техните презентационни и социални умения. Само на witkid.bg ще откриеш палитра от ролеви игри за малки професионалисти.